горещите теми от седмицата в Healthy Morning. За клетъчната памет. В рубриката Астрология и отвъд, правилно ли е да се гледа наталната карта на малко дете? И методи за диагностициране и лечение на гастроентерологични проблеми в медицински комплекс Доверие. За иновациите в естетиката. В рубриката Здравна информация, хранене при пациенти с нарушен метаболизъм и живот между психология и политика. За болестта на Алцхаймер и за жените в бизнеса. Комуникация на време и на място и асистирана репродукция, надежда за нов живот. Посланник на доброто, професор Анна Кънева и програмата Забавно лято, грижовна есен.